Ти, добър вечер във втория, петия епизод на FIFA 10. Сега ще играем руски спортист и Grasshopper. Вече тоя път е руски спортист. Айде начало на този двубой. Начало, надяваме се да се повтори играта на Нефтохимик, която спечели равенство срещу отбора на Оксер преди няколко дни. Много неприятно, но това е дуспа. И като че ли резултатът ще бъде открит в полза на Grasshopper. Да. Много неприятно. Салатик. В тази 19 минута открива резултата. Последни секунди. Вече снимам от минута и 10 секунди вече. Така че край на първото е начало и на второто. Възможност, наистина огромна възможност за руски спортист тук в тази 54-та минута. Огромен шанс за изравняване на резултата. Няма възможност тук. Топката все пак ще достигне ли до... Не. Изгуби притежанието.